Здравейте! Ние сме Кеф Нон-Стоп и в днешното видео ще направим предизвикателства епизод 1. Нека да започваме. Кой ще бъде първи? Камък, ножица, хартия. Камък, ножица, хартия, куче, пишка, в терекия. Раз, два, три. Май Ще бъде първа. Значи предизвиквам те да кажеш 666 шишета. Да, знаеш. Да. Добре. 666 шишета се сушат на Така. 666 шишета се сушат на шосето. Така. Не е така. Значи, 666 шишета се сушат на 666 шушета. Шосета. Окей. Така. Добре, така. И аз сега ще пробвам да... Две предизвикателства. Така. 666 шишета се сушат на 666 шосета. От инерция го казах 6. Дай 5. Така, да. Забравихме интро. Нищо. Сори, че нямаме интро. Някакво нещо. Не, сериозно, защо не направихме интро? Както и да е. Така. Да. Аз те предизвиквам да вземеш ето така с двата си пръста да ги потопиш в глината, която е там и да се направиш като от мисията невъзможна, така, и да седиш така до края на видеото. Така. Чакай, че ще падне. Коста така се сведа. Ага. Така, ето ни е глината. Потъм тайм! Сега. Къде се отваряш? Май от тук. Аз вече се нацапах. Предполагам, ще ми отмъстиш за това, което ще карам да правя. Не. Как не? Аз съм си злодейчо. Злодейкончо. Трябва да Да не отваря. отварям. Да се отварям ли? Я спори на пауза да не губим време. Аре бе. Тик-так, тик-так, тики-тики-тик-так. Ами хора, успяхме. Така, чакай малко. Ето я. Нашата глина е детски комплект. Ама силно двата пръста, защото тази глина е такова, не. Нищо не се вижда. Ами... Стой. Чакай, ще падна. Като Индиана Джонс се справя. Така ще се. Покажи се на хората. Но по-красиво си отпреди. Нали? Да. Шмата се едно. Стига бе. Преде. Правим тук всичко. Съжаляваме, че може би малко се забавихме. Така, Нека продължим. Моята предизвикателство към Асия е да вземе този маркер и да се направи една точка тук като Индиана. И една точка тук под брадата. Сега тъпкано ще го върна, ясно ли ти? Сега това си го прекри, защото ще ти трябва. Така. Някой джин. Аз те предизвиквам с този маркер, е така тук да си нарисуваш мустаци. От глината пък така. И така ще предизвиквам с зелени марки да си направиш брада, мустаци и да си отдебелиш веждите. Това мие ли се? Да. Сигурно. Да. Нали дъската се три. Това е брада.
Козе предничко. Мустаци. Това са мустаци. Хубави Да, извити. не, това са брои. Ма хубави извити трябва да са. Не, хубаво си извий мустачките. Хубаво си извий мустачките. Айде. Много сме красиви. Да бе, ние въпрос ме ще ползвам. Така. Искам ти да вземеш черния маркер и да си направиш и да си нарисуваш, както рисуват в патиланци, една така голяма пеперуда на цялото лице и малко чарки да я направиш. Какво са правиш, ма? Я рисувай. Ама Пикасо. Приличам на... Така, през Това наричаш пеперуда. и сега не мога да извия, глината ми прекъса. Прездигнете от тук си надръскаш ръката е така и от задна страна после направиш така. Така. И двете. Аре, стига с тези маркери. Добре. Така и двете ръце. Аре, да я стоим двете, аз само на това. Аре. Добре, те има решава, че да пребива. Да, защото достатъчно. Тук пише, че с перманентни. Какво? Добре, предизвиквам те да снимаеш другата ръка с глина. Да сме двете с глина. Между другото, тази гривна може да си я закупите. Ама да кой ми пука гривна за стотинки? Тази гривна може да си закупите от... Чайно сети. Дензо. Тази буза от чайна си, а тази гривна може да си купите от мола от Сваровски магазина. Тая гривна е от бай Пеню на пътека. Да, това няма така магазин. От мола, от Сваровски. Сори. И това беше от нас за сега. Довиждане на следващия.